Здравейте, аз съм Виктория Топава от 5-ти Б клас и това е моята презентация за Рамбо Силек и най-любимата ми книга Патиланц. Биография. Рамбо Силек е роден на 26 септември 1886 година в град Габрово. Баща му е занаятчия и опълченец от освободителната война. Почина, когато Рамбо Силек е 7 годишен. Той има двама братя и две сестри. Всички получават висше образование. Единият му брат е доктор Христо Негенцов, а другият е Никола Негенцов. Живота на Рамбо Силек. Известно време след завършването му, Рамбо Силек работи като учител. За своите малки ученици той написва първото си стихотворение на косичко, което е публикувано в списанието Светулка през 1906 година. След това завършва право в Софийския университет и работи като адвокат, но обичта му към децата е причината да започне да пише за тях. За какво се разказва в книгата? В книгата се разказва за веселите приключения на Патилан, бабата Цуана и неговите приятели. Книгата е написана под формата на писма от Патилан и Смехурко. Герои. Главните герои в книгата са Патилан и бабата Цуана. Данчо, Ганчо, Мика, Дана и Гана са неговите най-добри приятели. Най-любими са ми Патилан и бабата Цуана, защото има много смешни сучки, свързани с тях в книгата. Знаехте ли, че всички поредици на книгата Патиланско царство, Патиланско училище, Патилан на сел и други са в книгата Патиланци? Най-любимият ми отказ от книгата е: тръгнах се печален, не щеш ли тук друго чудо стана? И очи изплещи бабата Цуана. След мен потегли татунчо Котаракът, а след него петлю сярка късокрака. Моите патиланци тръгват редом с мене. Това ми е най-любимият отказ от книгата, защото показва как неговите приятели се застъпват за него. Това е моята рисунка и благодаря ви за вниманието.